Отново в планината. Близко сме. Тук се намираме село Семчиново. Това е на 20 км от Пазарджик. Гледайте каква е панорама. Екопътеката се казва Леската. Има и 2-3 водопада. Има пътечка. Има рекичка. Приятно, хубаво време. Леко подухва. Има си малко качване, но това е много дребно. Ето реката. Тук тя малка река, която тече. Ще трябва да минем по другата страна. Красотата е уникална. Това е страхотно нещо. Просто такава уникална природа, красива. Сега ще минем през реката. И така. И може би горе на някой от водопадите. Ето тук ще минаваме реката. Тук. Добре. Ето, минахме реката. Супер. Малко ще покатерим и това. Уникална българска красота. Екопътека Леската.